здравей, добре дошли в Шумен. Ти си един от редовните участници в този Шумен Open турнир. Какво те привлича към него? Благодаря, добре заварил. Да, наистина е така. Аз от последните 3, може би 4 години участвам редовно. Турнира става... Все повече се развива, разраства се и както виждаме, наградния фонд е доста привлекателен. Също така и града мен лично много ми харесва. И това са основните причини, поради които всяка година идвам. Повечето да те познават като спортист, който се занимава и с бягане и физически спортове. Шумен, познаваш ли го от там гледна точка, условията, които предлагам на бежачите на лекоатлети? Да, определено бих казал, че познавам Шумен от тази гледна точка. Смятам, че съчетанието между шахмата и някакъв физически спорт е доста добра комбинация, за да може човек да се така отърси от умственото натоварване по време на партиите. И лично за Шумен едно от предимствата за мен е, че всички знаят паметника на България. Там от началото, където започва стълбите, догоре е една чудесна тренировка с по-бързо ходене. Силно кардио натварване. Силно кардио, да. Някой го беше взел за под 10 минути, ако не се лъжи, което е очудващо. Да, аз обаче не съм от най-добрите. Може би в областта на бягането. Така на шахмата ще го кажа. Имам да кажа 1800 евро. Добро начало, ако не смяташ да бягаш 50-тина години и да подобряваш себе си. И лично аз го правя за удоволствие, не за някакви спортни. А кои са най-дългите дистанции, които си изминавал и какъв тип бягане е това? Всъщност планинско, на писта? Да, сега ще обясня. Значи най-дългата дистанция, която съм изминавал състезателно, е от до връх Руен в Хижин Сибол, което е 26 км, тогава беше много дълго състезание. Полумаратон може би, да, на половината е, че и отгоре на сме. Да, но там полумаратонската дистанция е 21 км. Това е маратон, не съм участвал, още не се чувствам подготвен за това и аз цяло лично за нея и лично бягане на тази дистанция. Коя е най-дългата партия, по която си играл в професионалната си кариера на шахматист? Това е доста хубав въпрос, трябва малко да се замисля. Ако не се лъжа, имам една партия, която е към 130 хора. Как се стига изобщо до толкова дълги партии? Това какво е изравнен енчпил, може би с малка доминация, неясен изход на партията? Това ли кара шахматистите да търсят по-дълги развитие? Точно така, да. Както ти се изрази, значи в случая се беше получила една теоретична позиция, която накрая сенчпилите се получава, например, топ офицер срещу топ без пешки. И естествено, това във всички учебници е описано, че е редмин, но практика, нали, след да кажем 4-5-6 часа игра, вече човека се изморява и може да загуби тази позиция. Виждали сме и гросмайстори да губят така ситуация, да преки, че теоретично би трябвало да могат да я защитят. Да, правилно и аз тогава също е загубих тази позиция. Аз тогава бях от слабата страна с топа, противникът беше с топа офицер и след дълго въртене не успях да стигна до заветния 50. Така човек обаче пък се връща към основите на шахмата и теоретичните еншпили. Да, след това е хубаво трябва да си, да си припомниш някои еншпили. Също ми се е случвало еншпил топ и кон срещу топ, където пак съм бил с топа, но там защитата е много по-лесна. Комбинацията топ и офицер е по-опасна. Да, докато топ и кон, чудващо, кон не знаем, че е опасна фигура, но в случая топ и кон е много лесно да мислиш на топ. Тук в Шумен каква е конкуренцията? Виждаме доста гросмайстори в челото на класирането. Срещу тях как се играе? Срещу тях, да ти кажа, трудно се играе, без да се лъжиме, но пък това е много приятно за мен и предполагам и за шахматисти с твои секрети, защото така имат шанс да участват в това с много силни състезатели, гросмайстори, международни майстори. Както се разпознава, успех. Поред момент, да напих проблема, че може да бъде.